За възстановяване на наборната военна служба ще работи министърът на отбраната Красимир Каракачанов. Това свое намерение той изрази точно на празника на българската армия. Военният министър се надява казармата да бъде върната в рамките на мандата на кабинета. Никога не съм бил наивник и не съм смятал, че това може да стане за 3 месеца. Първо, трябва да се възстанови военното обучение в училищата и това вече е част от управленската програма на новото правителство. Втората крачка е възстановяване на доброволната служба. Онези български младежи и девойки, които желаят да служат, да могат да постъпят, за да получат военно обучение. И третата стъпка е, след като минеме през първите две фази, е възстановяване на наборната военна служба. Военният министър добави още, че ще работи и за модернизация на българската армия чрез превъоръжаване с нова техника. Трябва да се превъоръжи войската с образци оръжие, отговарящо на съвременните условия в 21 век. Моето ясно и категорично условие е цялото въоръжение, което ще се купува за пехотата, да бъде произвеждано в България. По този начин ще си осигуриме производство на нови образци техника, но ще дадем възможност и на българската икономика да се въздигне малко, тъй като знаете, че военната промишленост в целия свят е една от най-осигуряващи най-добри доходи и заплащане. Относно това дали ще извършва рокади във военното ведомство, Каракачанов беше категоричен, че няма да има чистки, а напротив, ще върне всички онези освободени при служебното правителство, които имат качества и професионална подготовка. Видяхме от служебното правителство необичайно много чистки във всички ведомства. Какво можем да очакваме от вас? В никакъв случай чистки, защото на много места са били сменени хора, които са имали своите необходими качества, включително в военното ведомство. Очаквайте от мен да възстановя онези хора, които са били пренебрегнати по една или друга причина, а имат необходимите качества. Подчертавам, преди всичко, подбора на кадри във военното министерство ще става на база на качество и подготовка. Никакъв партиен принцип, никакви партийни вмешателства.